Някаква идея на къде тръгваш? Знаеш ли, един мъдър човек ми каза, че в мен има повече. А това ме кара да открия каква е моята собствена съдба. Забавно. През цялото време вярвах, че мястото ти е тук, в Корона, с мен. Но, макар никак да не искам да те пускам, знам, че си права. Обичам те, Рапунцел. И аз те обичам, Каз. Говорейки за съдби, ти какво чакаш? И живели щастливо до дните сетни, или ще съществувам аз напред. Сякаш вече различна съм днес, не съм каквато бях. И вече знам, това съм точно аз.